Здравейте хора, аз съм Криско, The Gamers. Днес ще ви покажа няколко битки. Как играем? Да, отворим това. Ще се отваря този си още. Ето го Мазик, с този ще играя. Аз ви го показах по-миналия клип и напомня кой беше първият епизод, да. Показах ви го този дек. Ето какво ми дава в шопа. Значи, това е моят клан. Влезте. Желяваме да кикнем някой много по-слаб. И ако успеем да го кикнем. Сега хора ще правим на Classic Challenge битка. Поне да успеем да съберем за Crown Chest и сега. Отваряме. Почваме. Ооо, извинете, арена, супер. Така. Знам, че така заби, но нещо ми става с телефона. Не знам какво. Винаги така почва да забива. Значи, щом искате да деснете Valkyria, ползвайте винаги Wizard и с помощ Електро. Ето виждате. Тя ще удари само два пъти удари. Да. Хай казвам да го използвате, защото Wizard е много добра карта. Скитора не става чак толкова много. Тя не помага чак толкова много, колкото Wizard. Какво градям? Ползвайте го, помага много. От собствено име го казвам да го използвате. Добра карта е много. Ароз непременно ползвайте. Видяхте ли какво направи Ароз? Убива принцес и такава. И боулера. Мака си била и не знам. Значи ето така се дефка Електро, който не знае. Видите ли, сега ще покажа нещо, което на 11 арена много ме очудва винаги. Вижте как отдолу има светлина. Видяхте ли? Не знам защо, но винаги има такава светлина. Като героите ходят или стоят на едно място и винаги има светлина. Но знаете, 11 арена е във въздух. Ето виждате. Вижте нещо. Много хубаво дефкане на Valkyria. Виждате ли? Сега няма да удари нито един път. Това е най-хубавото ми дефкане на света. Правил съм го и преди. Електро Wizard са много добра комбинация. Хора, пребах играта. Искам целнах тавара, ама... виждате ли скърмията как свети? Щом отиде при него не светят. Дай хора. Значи забележете как... Той нещо направи така там. Давай, дев. Дефкане. Добре, ето вижте как се дефка. Спойте моя дек. Казвам ви ще ви помогна много. Виждате ли? И майнера плюс един дълъг помага много. Значи сега хора, ще ви покажа още битки. Хора, да знаете, оставаме още 4 победи. И сега да, 4. Свалих малко копията, вижте. Ето вижте, свалих защото този има прецакваща атака много мен. Ето хубаво, 3 на 1. Значи, сега почваме. Как беше тази? Втора или трета? Но чуть не е или първа. Не помня коя беше.
той терен съм ги забрал да. Значи сега хора. Викаш с нещо изяд. Странното ми е, ако имате нещо изяд, не го използвайте никога на короля. Който на по-висок левел, ще помага повече. Електрото на първи левел също помага, но аз си не помага, че по-помня. Ето вижте, сега направя още нещо. Вижте. Точно набия денежна тава. Електрото помага. Сега един хопхандър. Този сме фермер. Хора, знаете, фермер Драгана забра карта, но му местата още малко и отидам на 3 лева. Значи сега, какво много бихме принцеса? Да. Тази принцеса трябва да им увеличат живота, защото е много малък. Значи ако най-на така не запомня. Много къснах точно. Не, точно познавам. Сега такава. Сега да е пенсия. На електрото, ако не може на пенсионка с глава е такова. Изкараме. Тя тази много ще малко. Пуснете скармия. Примерно ето така. Те ме да пусна електро, ако не. Това е много гадна атака. Не бихме да върши то много. Сега да пенсионна. Видяхте ли? Влизах да нищо направя, станаха само да хълна. То си би ми фермата някак. Това беше много странно нещо. Добре, втора хора. Значи, това ще трябва да съберем за Crown Chest. Като го съберем, го отварям точно пред вас. Ще ви открия нещо. Напротив, имам сега все карти, ето всичко, не използвам ние Wizard, да, това е правилно. Максимина ми на чаленджерите е 9. Една карта съм печел да се им сега. Ще ми направя 1000. Хора, за малко направя нещо и почваме битка. Колко е 480. Да, този мой Марто 556, той също снима и от моята. И той е детонаж. Знаете хора, добър играч е с тази играч, но някои слабости в атаките ми. Не знам как да ги спия. Трябва хубави карти не може да ги спреш. Най-често Baby Dragon не съм виждал вестивач. Кой използва Baby Dragon хора? Baby Dragon е много слаба карта, така да се скажа. Може да понада първа или на втора арена. Такова да седма арена е добър карта. Но нагоре не стави. Видях телевизор да помага. Това ми е най-любимата карта. Защото тя помага много при нещата. Добре, виждате сега Пингуска зад. Аз не пускам една лъпка. Значи хора,
ще вкачаем братчика и личката. За лекцията той ни предава всичко. Лекторът Дайте тебе на миньончик. Ура! Сейчас се борим за 3 коронки. Но мы еще успеем продавать на късмет. Иначе да продава, ако имате да знаете нещо. Той винаги той извършва всички карти без построените. Те как са построени. Само тях не могат да ги извършат. Виждате колко лекторите и луците е много добра комбинация. Предлагам ви, ако искате, може да ползвате, да не ползвате, това е по ваше избор. Но за да не мога да ползвате. Виждате ли? Значи, кажете сега спорим за вземем на 3. Ура, дали ще успеем? Ясно не знам. Проверяйте на късмет. Трябва да заберете. Това е често. Добре. Ако всичко се показва перфектно, наверно сега. Знаеш как? Яхта. Ти да причуваш Арос. И да му помогне на Хобрайзен. Ура! Да знаете, сега събрахме крам честа, не го отварям пред вас. Ето, направихме 3 победи, крам чест. Добре, всичко е хубаво сега. Може да има легендари хора. Вижте, хея спираме и 6 инферката. Добре. Това беше всичко от мене. Внимавайте се, ударете един лайк и довиждане.